Муфаса оглави българският бокс офис, но се провали на световната сцена. Предисторията по Цар Лъв успя да събере в България малко над 34 000 зрители, които са дали за билети малко под половин милион лева, но на световната сцена заглавието изобщо не се представя толкова добре, колкото може би създателите от Дисни са очаквали, тъй като в дебютната му седмица той е генерирал малко над 35 милиона долара, което е доста под първоначалните очаквания. Почивката се представя все така добре от нас, филмът вече продължава трета седмица да е на голям екран и успя да премине границата от 1 милион лева и по-конкретно 1 милион 261 050 лева вече е генерирало това заглавие, тази трета част на тиктокърската продукция, която доказва, че TikTok продължава да е изключително влиятелен в целия мейнстрим. Смелата Ваяна продължава да се представя добре, заглавието в България все още е във водещите позиции, премина границата от 1 милион лева в приходите и за изминалата седмица е събрал почти 7000 зрители у нас. На световната сцена филмът обаче претърпя малък спад, вече е на 4-то място с общо приходи от порядъка на почти 360 милиона долара. По Коледа у нас ще видим премиерата на Sonic 3, но на световната сцена филмът вече направи своят дебют и той успя да генерира над 60 милиона долара, което означава, че е на първо място по коледните празници и се очаквате първа да трупа още приходи в бокс офиса.